Играем, нет, играем, играем, играем. Комиксон видим. Quoi? И разберем. Топ. Начнем, играем комиксон. Survival. Това е планирано. И как така? Добър ден. Добър ден. Добър вечер. Good morning. Аз съм Тилю Беге. И при мен е Баджан. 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 Ти си наказан. Ето пак японски ли? Какво е? Не му разбирам на това. Опа, аз съм на shift. Там се реви. Бягай. Тук трябва има нещо хубаво. И където сте? Ганяр! Ще бегиш, Ще бегиш, че ела тук. Стане. Чест. Системно до чест берефайнят. Да отидя горе, да се позбудиш към с някой унене. Обаче той няма ми дойде много хубаво. Браво. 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 Нещо хубаво. Хапване. Такова. Нищо. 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 О, все. Беги, бабо. Нека ще му изнасиле. Бягай. Готово. Фак! Тук мисля, че малко ще им поизбегна. Може да кажи ми, че не мога да... Моля. Не. Гадняр. Ще бегиш. Няма. Сега ще ме ядеш едно. Някаква друга храна. Маха. Ще ме би, той ще ме... Да ви казвам. Тук. Така. Някой друг да го прибия. Да прибия някой.
Това е моя скин. Ей, махни се от мен. Бъдете се от мен. Вие тим ли сте? Не, гадост. Вие сте тим. Тим! Къде съм бе? И една игра на Skywars. Купивач. мръсни гадни дони. Да ни казвам друга кошти. Ще изчакам. Skywars. Къде съм подял? Къде съм, бе? По дяволите. Гадост. Тия блокчета ще живеят ли? О, мале. Сега пребих. Ако мога да стигна до вас. Те апли... Кой? Тя къде е тук? То? Не, пак ми изчезна. Ти ли се? Ти ли се? Гледай го. Не оцеля. Обаче гадняра. Обаче те сябък нищо не хилтват. Бахти. Багната история. Сега пак и лъка и стрелечка не ми изчезнаха. А, сега да. Тим към средата. Тим към средата. Там има хубави нещица. Средичка от хлябичка. Къде е средата на това чудо? Никой няма все още. Лъпси. Трябва май да скачам. Скача! Част. Нещо хубаво е. Има нещо хубаво. Не. Що пък да има? Гледай как се бъгва е. Ей, тук вече има. Ма трябва ми храна на мене, не ми трябва други такива неща. Имам сега всичко. Само, че храна ми трябва храна. Кой е тук? Упс. Здравей, господине. Един удар ме убил. Да, вярно. Още една. Или две. Не знам. Друга път ще направя на Survivor Games. Как ме погледна това е страна. Връщам ти гръб. Белючи. Че ослепява ли се? Тук ми е дървото е. То с мапа е гаден. Айде. Мой малко от време на време да лагва. А пак гучвам с така Програмка изобщо да не лагва. тъпи неща. Нещо друго. Гадост. Блокчетата не е фрак. Защото Как миналия път. ще се изсипят готовство. По-скоро ще се изсипя от боене. Бой.
Здравей! Чукочка. Здравей! Ти тук май си заседнал. Как са бъгват тия неща, бе? Едно и също. Никой има кота в честа. Нищо не остави като момче в честа, бе. Ще тук. О, топки. Снежни топки. Не, гадни топки. Чакай. Да, точно не трябваше. Сега се поредя. Те. Хубавото е, че имам още блокчета. Блоки. Трябва да още зади там. Здрасти! Здравей. Падай. Падай. Падай, чулкочка. Къде се озовах? Мамо, даде помощ. Помощ! Сърват. Пипи нещо си някакъв. Упси! След като Майнкрафта спря, бях тръгнал да казвам чао!